No, тази е сравнително лесна. Кой се е питал да гледам точното това дърво, значи точката трябва да е тук някъде. Е, тази полянка мисля, че трябва да е тая. Значи, ако това е така, съм леко надолу. Тази полянка тук или е това, или е това. Май ще се наложи да изчакаме някой да ни помогне. Добре. Не мога да го повече време тук, не мога да намеря. Съжалявам. Продължаваме.